Здравко Минчев се казвам, гражданин обикновен съм. От одеве става дума непрекъснато за контрола и предложения различни има, само че общото впечатление, че наистина няма контрол. А общината има законово право, освен службичката, която има собствена общинска, която се занимава с контрол на всякакви нередности, да направи звено общинска полиция. Миналата седмица, сега гледам, че ще гледате скептично всички, там дето сте от среща на това бюро. Само, че миналата седмица господин Петков, който е председател на комисията по транспорта, по същия начин ме погледна. Не ме гледайте скептично, а почнете да си четете редовно законите и вижте какво може и какво не може. Защото в тази община от 20 години не от Попов и не от Колчаков, ами не знам от кога, се чува само не. Администрацията ви с Общинския съвет трябва да работят едновременно. Не едните деца си платили да станат общински съветници, да гледат на една страна и да правят партии и партийки, другите да треперят и да се чудат в администрацията, да не смеят нищо да кажат, защото тия ще ги изядат. Виждате за какво обществено напрежение става дума. Ако тук някой е влязъл в тая община да харчи нашите пари, за да обяснява, че няма да стане това и няма да стане това, просто да си отива. Няма тук място хора, които казват не знаем и не можем. Когато ние заставаме пред урните, чакаме тук хора, които казват ще стане така и ще стане така. И ако аз влизам в една комисия и там виждам 10 човека, от 9 от които аз знам повече по въпросите, които те са призвани там и аз съм гласувал за тях да решат, значи не им е там мястото. Така че много ви се моля, с цялото уважение към всяка от личностите, които стои там отпред, както и към тия, които са наши представители, вземете да се хванете в ръце и да решите кое как може да стане. Смисъла на една власт, независимо коя, местна или държавна, изпълнителна или законодателна, е да търси начин нещо да стане. А ако вашето мнение е, че това не може и това не може, просто няма какво да правите тук, разберете го. Няма значение кой от коя партия е. Скептични погледи, от как съм в този град, а това е цял живот, ми е омръзнало да гледам. Така ме гледаха точно и миналата седмица в другата комисия. Някакви дребни мерки. Това ще направим, това ще направим. Без големи мерки, без голяма визия за това как ще се случат нещата в рамките на 5, на 10, на 40, на 100 години, не може да се управлява град. Става дума за много хиляди души, не за един двор. От дома двора, за да си оправиш, планираш до година, по-до година какво ще стане. А когато управляваш град, ти трябва визия за напред. Трябва мислене тук. Не просто не знам. Този закон не може, ония закон не може. Ясно, че има законови пречки. Какво мислите, че в Германия няма законови пречки ли? Че в Щатите няма законови пречки ли? Че в Великобритания и в Холандия няма законови пречки? Навсякъде има законови пречки. Вие трябва да сте гъвкави и тия законови пречки да можете да ги преодолявате. Така че общинска полиция ви е една от първите задачи на Общинския съвет и на администрацията. На Общинския съвет и на администрацията заедно. Няма значение, че още не бил гласуван бюджета, бил върнат и така нататък. Вие това трябва да го имате в главите. Първо. И другото ви е видеонаблюдение. Не на едно, на 2 места, на 100 места. Започнете тумора обществения да го изрезвате от дъното, не отгоре да го замажем и после да се чудим, що пак е избил. Избива, защото не е изрезана, само замазана. Това имам да ви кажа. Аз иначе с членове и с алинеи, може да се замерваме тук, всичките сме приготвили списъци с членове и с алинеи. Направете по-големи правомощия на службата, която се занимава общинската с реда. Ето го, доктор Раколучев е тук. Мисля, че той е един от тях. Ако още е в това, има там и още един човек. Дайте им повече правомощия. Променете общинската наредба, да могат тия хора да контролират и вечер, и по-дълго. Направете си тази общинска полиция, която с договор с МВР-то може да върши маса работа.
и отделете едни доста десетки и стотици хиляди левове, с които да може да се наблюдава. Защото по два начина реагират хората. Когато не виждат удобство, те почват да се отпускат и почват да правят каквото им дойде на ума. Кой къде си иска там хвърля, кой къде си иска там паркира, кой къде си иска това прави. Когато му създадеш удобство, той започва малко по малко да се научава. Но когато си му създал удобство, вече можеш да изискваш от него. Създай условия и после кажи глоба 100 лева или глоба 1000 лева за фирми, за граждани. Нямаш право това, нямаш право това, дигаме ти таксата смет, дигаме ти това, дигаме ти това. Дигнете. Но първо създайте условие да бъде изпълнено. Аз отивам и хвърлям, след мен някакъв байчо хвърля храна в там, където аз хвърлям найлон. Кога ще се случи това нещо? Анархия. И това не е само от сега. Далеч съм от мисълта, че по времето на Кулински на този общински съвет. В този общински съвет има динозаври, деца цял живот тук, не знам друго дали работят. И общински служители динозаври. Така. И друг път такава досада гледа. Но това не е от втория кмет и от този общински съвет, това е от предишния кмет, това е от по-предишния съвет. То никога не е било по-различно в тази община.